Това ден продължава, уважаеми зрители. Върховният административен съд ще заседава по жалбата на Коалиция Демокрация, права и свободи ДПС срещу решение на ЦИК. Фракцията около Ахмед Доган подаде жалба в съда, след като ЦИК отказа регистрацията на коалицията. Вчера магистратите обаче дадоха зелена светлина за регистрацията на Движение за права и свободи Ново начало. А така вас задължи ЦИК да регистрира за участие в изборите коалицията около Делян Пеевски. Не закъсня реакцията на хората на Ахмед Доган около другата фракция на ДПС. Джевдет Чакъров, който е съпредседател на ДПС, заяви: свидетели сме на безпрецедентен акт на кражба на над 30 годишна история. Изключеният от ДПС Пеевски открадна марката ДПС за предстоящите предсрочни парламентарни избори с помощта на Върховния административен съд като инструмент на превзета държава, затварям цитата. По всички тези въпроси влизаме в разговор заедно с доцент Наталия Киселова, която е на пряката ни линия, и Стоил Стоилов, който е изборен експерт, изборен наблюдател, който е тук при мен в студиото. Здравейте и на двама ви. Здравейте, добър ден на нашите зрители. Доцент Киселова, първо гледам към вас и ви давам думата на вас, чисто юридически, да ми кажете има ли нещо смущаващо в решението на Върховния административен съд? Както знаем, решението е окончателно и то трябва да бъде изпълнено, но това не пречи да бъде коментирано и съответно критикувано. Не подлежи на обжалване също така, защото е окончателно. Точно така. Според мен обаче решението може да бъде критикувано и в някакъв смисъл неправилно. Нали, няма да говоря за незаконосъобразно, защото все пак не трябва да се създава допълнително напрежение в изострената ситуация, но според мен изборният кодекс е специален по отношение на АПК и в този смисъл не трябваше Върховният административен съд да дава предимство на административно-процесуалния кодекс, тъй като в изборния си има правила за регистрация. В този смисъл и ЦИК е определила реда, по който трябва да се подават документи. Приемането на само на една коалиция по електронен път създава според мен неравенство между другите кандидати, защото те също сигурно биха подали електронно, ако имаше такава възможност да се регистрират за участие. Имаме конкретика, доцент Киселова, в хорограмата на ЦИК. Да дадем за пример точно нея. Часа на регистрация, от който започват регистрациите, т.е. заявленията за регистрации, входящ номер, час записан и така нататък. Това вече са, нали, детайли, но когато имате два варианта за подаване на документи, сигурно част от партиите и коалициите от партии биха предпочели по електронен път да подадат и тогава, нали, би имало съвсем друг смисъл решението на Върховния съд. Но това позволено ли е? Разсъждавам с вас, защото пише по адрес на място, на адрес еди какъв си. Аз затова казвам, че е неправилно. Знаете моето мнение, аз считам, че електронното подаване не трябваше да бъде зачитано въобще, защото вчера, след като излезе решението на съда и тази сутрин председателя на Централната избирателна комисия каза, че всъщност по електронна поща е постъпило само заявление за участие в избори. Както знаем, за да се регистрират пред Централната комисия, партиите и коалиции от партии, те трябва да представят доста сериозен набор от истина документи. И подписи също. Не по-малко точно така, от 2500 подписа на граждани с избирателни права, като само в този случай електронно могат да бъдат подписани, да се подпишат гражданите в подкрепа на партията с квалифициран електронен подпис. И само още едно нещо ще добавя в този смисъл. Тъй като има връзка между решение на административен съд във връзка с отказ за регистрация на листа от РИК Стара Загора. Там тази сутрин, нали, председателя каза, че набора от документи е бил пълен и след това е имало удостоверяване на хартия. Тоест, тук говорим за два различни случая. В единия случай само заявка за участие в избори, докато в другия случай, нали, е имало пълноценно подаване. Според мен, тук идват три въпроса и вече те ще ни покажат и как ще се развие от тук нататък практиката, защото и Централната избирателна комисия, и Народното събрание, за да гарантират равенството между кандидатите, би трябвало да решат дали е допустим този начин на подаване на документи и ако е допустим, това трябва да бъде, разбира се, уредено.
За мен е, като юрист, не мисля, че е валидно подаването на документи, когато всъщност не са подадени документи, а само заявление. И в този смисъл Върховния съд, дали в други случаи, когато има само един документ, който е индиция, че желаеш да участваш в производство, но не си представил доказателства, се счита като за валидно подаване на жалба. Разбрах ви. Добре. Господин Стоилов, присъединявам ви към разговора и ви давам думата да ми кажете вие какво мислите за така създавата ситуация, но вече извън юридическата рамка не бих могла да ви вкарам в този разговор, затова сме ви поканили така в различни сфери експерти. Какво виждате вие? Преди две седмици имаше друго решение, между другото, на Върховния административен съд. Може би да го споменем и него. Аз ще започна с една шега. Време за шеги ли е обаче? Да. Добре. А че двама доценти спорили, че студенти са по-тъпи. И накрая единия за доказателство казал: 10 пъти го обяснявах, накрая аз го разбрах, те не можаха. Така че ние сега сме... Съотнесете сега шегата така, към настоящата ситуация. Ние сега сме ситуация. В това положение. Води се разговор между изключително квалифицирани юристи по студията и никой не се интересува от това какво ние разбрахме от това. Какво разбраха избирателите. Никой не се интересува от това какъв е ефекта от всички тези съдебни решения и съдебни препирни и тълкования от студията върху електората. Аз подозирам, че със всяко наше участие поне няколко хиляди души се отказват да гласуват. Задавам си въпроса, как така преди два дена съда реши да не се занимава с вътрешнопартийните битки в... Аз между другото казах две седмици, прощавайте, те бяха два дни, да. Два-три дена някъде. Значи един път каза, ние няма да се занимаваме с вас, оправяйте се вътре в партията. След два дена казва, не. Сега тук те два часа през нощта подали, пет минути след полунощ подали едно, пък не подали друго. Всичко това нещо създава изключително негативно отношение на избирателите към изборния процес. Давам ви още един нюанс, който стана ясен сутринта от интервюто на Виктор Николаев и Мира Иванова с Цветозар Томов, представител на ЦИК, който вече не е заместник-председател, трябва да уточня, говорител, не, или даде оставка като говорител, едно от двете няма значение. Даде оставка при едни други избори, сега не знам. Сега може да си е пак заместник-председател, както го анонсираме. Както и да е, това не е важно. Важно е какво обаче каза той, защото е нов нюанс. Този Алианс за права и свободи, формацията, с която на практика Доган с неговите хора около него ще се явят на изборите, няма да има представители в секционните избирателни комисии, защото не са парламентарно представена политическа формация. Ами формалното погледнато няма да имат представители в секционните избирателни комисии, но от друга страна стои въпроса, когато започне селектирането на секционните избирателни комисии, какво ще е поведението на ДПС като цяло, на ДПС Доган. Тъй като какво те, имате предвид? Ами те имат право да, като парламентарно представена партия, да си искат места в секционните избирателни комисии. Никъде не пише, че в секционните избирателни комисии трябва да участват само тези, които са се регистрирали за участие в тези избори. И тоест, двете ДПС-та ще отидат при кметовете на така наречените консултации, ще искат да имат представители в секционните избирателни комисии. Доцент Киселова, как пак ли ще влезем в юридическия казус и по този въпрос? Не знам дали сте разсъждавала по темата, но звучи така абсолютно възможна хипотеза. И двете фракции да искат да имат представители в СИК. Джевдет Чакъров се води още съпредседател на движението. Тъй като сагата с решението на Върховния административен съд, нали, днес има ново развитие, т.е. Иска се оттеглянето на ДПС от коалицията ДПС Ново начало от господин Чакъров. Така че виждаме, че тази сага, нали, на оттегляне, надиграване с времето ще продължи. То във връзка с секционните комисии. Въпрос на решение от страна на местните ръководства е кои граждани с избирателни права ще номинират за членове на секционната комисия в съответното населено място и е възможно да има представители, но
Съгласете се, че това е, ще бъде не толкова правно решено, колкото с оглед на местната обстановка, коя общинска организация или областна организация с кой лидер е. Благодаря ви, доцент Киселова, за това включване и за участието ви в ефира на Твоя ден. Господин Стоилов, давайте с вас да завършим този разговор. След всички тези саги, които най-вероятно изобщо не спират до тук, а ще продължат по отношение на регистрацията на двете фракции в Движението за права и свободи, БСП, поне вече е ясно там категорично какво се случва. Как всичко това ще се отрази на избирателя и всъщност остават ли в периферията пък други проблеми? Машини, сертифициране, хартия за машините и така нататък. Хартиените бюлетини, дописване, видеонаблюдение по време на преброяване. Накратко ви моля, на финала сме. Ами аз мисля, че тези неща така или иначе ще се решат, тъй като Централната избирателна комисия натрупа опит, в това число в решаване на тия технически проблеми, но за мен остава открит въпроса за мотивацията на избирателите да гласуват. Това е ключов момент и ще се върна тук на темата с избирателната система. Аз при една ваша колежка още след вторите извънредни избори казах, че ние не правим избори, защото не произвеждаме власт, а правим социологически проучвания. Сега сме пред шестите извънредни избори. И аз съм на същото мнение. Трябва да започне утре много открит и остър дебат за промяна на избирателната система, в която да се постигне ефекта, че начина на гласуване, начина на излъчване на властта да има възпитателен ефект върху политическите партии. В момента изключително тесни групички от партийни лидери формират политиката на политическите партии, формират листите и в резултат на това имаме това, което имаме сега. Благодаря ви много, господин Стоилов, за това, че и вие бяхте тук. Както казах, сагата обаче, за съжаление, по отношение на регистрациите и сюжетната линия в това юридическия казус слагам към Движението за права и свободи продължава, защото да, Чакъров е подал заявление и за оттегляне на ДПС от коалицията около Пеевски, т.е. нищо не свършва до тук. Благодаря ви. Сега, уважаеми